Здравейте, Едим! Здравей, Ли! Радвам се, че си в нашето студио, в нашето предаване. Имам няколко бързи въпроси към теб. Готова ли си? Да. Според теб, на колко години трябва да бъдеш ти, за да се омъжиш? Аз съм омъжен. Добре, на колко години е най-подходящата възраст? В сегашния живот, ако живеем за сегашния свят, може би на 26-7. На колко години трябва да бъде мъжът, за да е подходящ, за да се ожени за теб? Той трябва да е на 28-9. 28-9? Да. Това е най-добрата възраст за теб да се ожени. Добре, окей. Кога според теб е най-добре да забременееш? След това. Определено след това, но имаш ли някакви предпочитания? Месец, дата, година, колко по-късно, колко по-рано? Може би около 2 години по-късно. Значи сватбата, 2 години, Бебе. бебе. Да. Всичко по график, по календар направен. Добре. На колко години е най-добре да бъде жената, за да забременее? Пак на толкова. Значи, колкото е като е оженена, плюс 2. Тъй ли да го разберем? 28. 28-9 е най-добрата възраст за... Може и по-рано. Може и по... Защо тази възраст е най-подходящата? Защото при мен е било по-рано и сега мисля, че по-късно може би е по-добре. Няма ли като, ако е прекалено късно, няма ли да ти стане тежко да бягаш след бебето? Да, стане, затова мисля, че това не е прекалено късно. Добре. 28 за първо, 32 за второ и 35 за трето. А четвърто и пето? Евентуално вече, не знам. Куче и котка. Добре. Нека да направим така, да си представим хипотетично, че ти си родила, имаш дъщеря. На колко години ще бъде дъщеря ти, когато ти и да разрешиш да се гримира? Трябва да се... След 17 може би. След 17? Да. Не е ли малко рано? Малко рано е. Ако питам мене, изобщо не бих я разрешила да се гримира. Въобще без грим? Докато е при мене. Това означава, че ако си тип американско семейство, излезли от къща, билото на 16, може да прави каквото иска. Но докато е при тебе, ако ще е до 25, не. Да. Окей? Сега още сме бременни. Дъщеря ти е в корема ти. Какво би яла, докато си бременна? Полезни неща, полезни вкусни неща. Защото някои жени казват в 12 часа посред нощ: бягай ми търси ягоди, бягай ми търси той, бягай ми търси оной. Какво значи полезно нещо? Бих яла пресни храни, плодове и зеленчуци, естествено всичко друго, каквото ми се поради, но да гледам да е здравословно, защото много ми спадам по нездравословните храни. Добре. Сега нали знаеш, че в момента тече европейското. Представи си, че имаш момче. На колко години трябва да е момчето ти, за да му дадеш да пие една биричка? Примерно. Изобщо не бих му дала да пие биричка, ако говорим за алкохолна бира. А за зирото? Зирото... Също може би... Не мисля, че е добре. Всеки от малък да пие бира. Значи на детето хикс бирата. Да. Имаме едни приятели, сега почна точно на откриването и казаха: отиваме. Къде отивате бе да купим безалкохолна бира? Що да гледат децата мач с нас? Значи ти си против това нещо? Да. Мисля, че добре. не е много възпитателно. Искам да те попитам, как една жена трябва да си намери мъж? Ти как би си намерила мъж, ако нямаш? Бих се молила Бог да ми прати подходящия и да разбера, че кой е. Има ли някакви неща, които биха могли да се направят, за да може момче и момиче да се срещнат? Да се намери момичето мъж? Да, не бих седяла сам вкъщи. В принцип, младите хора излизат на компании, срещат се, забавляват се, но нали, в компания с повече хора ходят по лагери, на конференции.
Супер. Така, посещаваш ли такива евенти? Евентите са много важно Да. нещо, да. И там срещаш много млади хора, може да си набележиш някой, теб да набележи някой друг, но основното е да се молиш и Бог да ти покаже този, който е подходящ за теб. Окей, а когато говорим за евенти, какво е твоето мнение за афтер-партитата? Ами... Не мисля, че съм присъствала на такова. Понеже са много на мода. Не мисля, че... Заради това, окей. Значи ти не си окей с това, на което не си присъствала. Да. Афтер парти Да, хикс. нещо, което да, не съм запозната. Окей, добре. Хипотетично да си представим, че си родила, имаш вече едно-две деца. На колко години би им направила собствена стая? Много зависи от детето, но още на 2 годинки, 3, Ага. най-късно Да, добре, окей. си би изляза в собствената стая. Ясно. Би след А ако е на 10, примерно? на 10, по-отдавна трябва да има собствена стая. След 2, на 10 не може да става с родителите. Да, добре. Да те попитам така, момента е следният. Пак хипотетично си представяш, че тък му се е родило бебето и мъжът ти обръща повече внимание на бебето, отколкото на теб. Как би реагирала? Зависи, ако не е постоянно това и в дългосрочен план, няма да ми хареса. Но иначе, когато му обръща повече внимание от на мен, кажем, кратки периоди от деня, това е добре. Окей. Ще го приема, че... Що ме през деня може, през нощта не, но през деня Може и може. така, да, но зависи, ако през нощта детето будува, също се радва мъжът ми да го приеме. Мгм. И... Окей, значи няма да има ревност. Не. Добре, а то вече се е родило, той си го гледа човека както трябва и сега идва сложната задача при теб да му дадеш ли, да не му ли дадеш захар. На колко години би му дала да яде захар? Ами аз изобщо не бих му дала да яде захар. Ако в някакъв момент пожелая и поиска, може би ще е много редуцирано. Примерно моето първо дете, не знам дали до 7 години беше ял захар, след като имаме мед, така приготвени с мед, но Как беше при второто? при второто започна да яде по-рано захар. Не са привърженички двете ми деца на много на сладки ще дадат и неща с захар, но мисля, че родителите трябва да са пример за това. Не може ти да ядеш захар, на детето да забраняваш. Ясно. Ако детето вижда от мен, че аз не обичам тази храна е вредна, не казвам, че винаги ще получи, но мисля, че има голяма успеваемост и детето да не хареса захар. Той като да отиш при доктор, който пуши и да ти каже не дей да пушиш, много е вредно. Точно. Да. Родила си го, не му даваш да яде захар. След колко време би тръгнала на работа ти? Бих си го гледала, може би поне до 5 годишна възраст. Това е една доста голяма възраст. Да. Добре. Би ли поискала помощ от някой при гледането? Би ли се обърнала към някой за помощ, за да гледате заедно детето? Да кажем, за кратко и то само може би от близък роднина, баба, дядо, нали, хора, които познавам. Говоря за някакви кратки часове, за да мога, нали, да се свърша аз мои работи. Но иначе предпочитам аз да се възпитавам детето. Да не го поверявам, особено на непознати. Какво е мнението ти за такива жени, които и ти би ли го направила, да си стоиш вкъщи, а мъжът ти да работи, да носи пари? Ами, в принцип, ние мисля, че имам доста дарби. Бих искал и аз да работя, но работа, която да упражнявам и да ми дава достатъчно свободно време и да не съм на някакво нормирано работно време. И винаги, когато поискам, да мога да съм децата със семейството, да отсъствам. Такава работа, мисля, че за една майка, домакиня би била идеална. Най-ценното нещо е свободата в работата. Да, няма по-скъпо нещо от това. Един много сложен въпрос за дамите, но колко пари би давала на месец ти за, ако кажа грим, разбрах, че не си много фенка на гримовите, за козметични процедури?
Една жена колко пари според теб трябва да отделя на месец, за да се поддържа? Така да го наречем. Зависи много. Зависи много от жената. Има някои горят много, вярно, така, има някои горят малко. Има преди, че има някои жени, които може да имат нужда от повече козметични, как да кажа, Процедури. добавки, Да. да си коригират повече неща, но Сега не говорим за пари за тунинг, говорим за пари за поддръжка. за поддръжка. Да. Сега тук влизат и кремове, маникюри, нали, то е много... За гримове не. Децата ми могат да ми подарят някой. Който не ползва. Да, то обикновено така става, купуваме го, Мога да кажа, това не ми че харесва. другото е просто козметика, т.е. то не е грим. Кажи все пак някаква сума според тебе, какво е нормално жената да отделя на месец, за да се поддържа? И тук може да влиза и спорт, при някакви да ходим. Окей, кажи. Няма да кажа. Няма да кажа. Това е тайна, защото Киро може да гледа видеото. Така че ще го запазим в тайна, добре, но трицифрено ли е сумата? Да. Четирицифрена ли? Не. Но клони към втората половина на трицифрените числа. Не. Първата половина. Първата половина, Да. окей. 200, 300, 400 лева макс. Почти му попитай ме да кара да отговоря. Извинявай. Добре. Не, и при мен е различно всеки месец, не съм смятала, не мога да кажа. Ти смяташ ли, че мъжете изнервят жените? Да. И как реагират жените тогава? Така, изнервят се. Изнервят се. Да, понякога може би се опитват да сипват и да не обръщат внимание. Ясно. Така си мисля. Чувал съм, че жените като били изнервени, почвали да харчат, шопинг терапията е била добра. И това също е начин на преодоляване Да. на нервността. Добре. Кой би трябвало да ти купи на теб телефона? Какво смяташ? Сама ли трябва да си го купиш? Мъжът ли трябва да ти го купи? Някой друг ли трябва да го купи? В моят случай шефа ми. Аха. Трябва да Добре. го купи. Ако иска да те намира, правилно, да. Като се замислиш, все пак. Да. Но ако говорим за личен телефон, ти не искаш личен телефон. Не. Да, най-хубавото нещо, и аз Служебният ми е установих, достатъчно. и аз установих, че най-хубавото нещо, което може да ми се случи, е да нямам телефон няколко дни. Да. Няма по-хубаво нещо от това. Едно време си мечтаехме за телефони, сега като че ли си мечтая да нямам телефон. Добре. Шофираш ли? Не. Не. Само това ми оставаш. Не си шофьор? Шофьор съм как? Шофьор? Шофьор съм. Приличам ли на не шофьор? Не даваш вид на не шофьор, но кога мислиш, че ще се откажеш да бъдеш шофьор? Аз не съм започвала да ходя човек. Значи ти си нереализиран шофьор. Аз съм шофьор, да. За да поемаш актовите да... Който чака своя звезден ник. Ясно. В момента, в който мъжа ми може би трябва да окоце или нещо му стане на ръцете, да не може да шофираш, почна аз тогава. То с много бутари на колата, да ти кажа, може да се случи това нещо, след това, което преживяхме. Да, добре. Какво ти е мнението за домашния любимец? Кога можеш да си вземеш домашен любимец? Когато си самотен. Значи, за да не умреш сама, да умреш с котката, трябва да си вземеш домашен Ако любимец. ти самотно си вземи домашен любимец, но живота се получава така, че децата имат нужда от домашни любимци, затова ние взимаме много домашни любимци, на които ставаме роби и живота ни става много по-сложен. И съответно и забавен. Да. Да ти кажа само, че сме стигнали в нашето семейство до там, че пътуваме с кола и с кемпер, за да може кучето ни да спи в кемпера. Сега ще минем 1000 км, ще катерим сукаци и ще си вземем и колата и кемпера, защото с колата е комфортно да се вълж, а пък кемпера е заради кучето. Да, обременяващо е. И като говорим за обременяване, мислиш ли, че е редно жената да си вземе почивка от мъжа? Било то за седмица, две, по-малко. Как виждаш ти нещата? Не би ми се искало да стигам до там. Но така ли, че в живота има някакви периоди, в които се случва да не са заедно, но не по седмица ми е даже много.
Не говорим да сте се скарали, Да. говорим си Не, просто... говоря, при него му се може някъде да пътува. Да, използвам това време пълноценно, докато го няма, да ми се успокои нервната система. Явно те напряга. Да, два дена са достатъчни. Макс. 2 дена макс и че си нова. Да, не искам Реновирана. не искам да бъда без мъж, мъжем да го няма. Такива периоди не. Разбрахме какво не искаш, а би ли ни казала какво искаш да видиш в следващото наше видео? Какви интервюта ли? Пак? Какво би ти представляло интерес в нашия канал да гледаш? Да, ами би ми представлява интерес подобни въпроси отговарят мъже. Така ли? Да. О, не знам как би реагирал мъжа, ако му кажа колко пари трябва да отделиш за козметик. Ние казвам подобни, примерно за Да. колата, да, колко заделя за колата и колко за жената. Примерно е първи въпрос. Надявам се някой да не ме интервюира мен за това нещо. Със сигурност ще ти го върна. Ще ти го кажа тази чест. Дано жена им тогава да ни гледа, че ми предстои смяна на маслото на един датчик. Ще ти кажа само, че е 4-цифрена сума. Не, може би двете неща ще дадат 5-цифрена сума за един датчик и масло. Може въпрос ще бъде, смятате ли, че колата се нуждае от по-голяма поддръжка от жена ви? Месечна. Ще ти издам една тайна. Вкъщи жената казва така: в нашето семейство да си кучето и Мицубиши. Благодаря ти за това, че участва в Аз ви благодаря. нашето интервю. Благодаря ти, че беше с нас и можахме да запишем това видео за нашия канал. Чудесно, успех на вашия канал.